Non, effectivement, t'as des moineaux et t'as des... Non, non, c'est des moineaux. Tout le monde se joue. Moi, je t'ai mis tout à l'heure. Vas-y. Tiens, regarde. Bien, ah. Celui-là, tu peux pas dire que c'est un moineau, ça. Je n'ai pas les yeux. Jako rastlina ga, koji će se podržati opredjeljena temperatura. Тук са птиченцата мамо ядат. Това са птички, виж. Виж ги там. Виж ги. Тоест ти живее тук, мамо. Тук костенурки и тези мишки трябва да са. Виждаш ли ги? Вътре трябва костенурка и мишки тези. Е там костенурка. Костенурка и там се скрива зад лампичката. Почти не се вижда. А мишките не ги виждам, мам. Навериха ли мишка? И там костенурка още една гапче, виж. И ще там. Виж ли? А, мишка, ето я, виж мамо, виж я, виж ли? Ето я, аз я увеличих. Где видите? Да, видях. Видите, какая сладкая гадина.